само на китайски, тук има и английски, зато изпуснато. И? Има плюс. Here I am again where I used to play with my sister. Отвори се тука. Симо, минай Идвам, напред. идвам. А що аз? Отивай. Снимай! Не виждам го, Ти ли не виждаш? Къде сме? Къде си ти, бе? Дясно имаш някаква светлина. Къде има светлина, бе? Аз не виждам. She wouldn't have died if it wasn't because I dragged her here to play with me. Сестра е умряла. Чакай, идвам. Идвам. Къде видя код, бе? Код ли? 271. Какъв код, бе? Къде го видя, бе? Е, там на тръбата. Дясно. Да. 271. И още едно трябва да има. Чакай да видим. Ще го гледам. 271. Другите ръби. Няма, трябва да нацелваме пак. Не, 0. И едно не е. И две не е. И 3 не е. И 4 не е. И 5 не е. И 6 не е. Не. Девет. Накарам всичкото да превърта да. Те нарочно? Не, бе, лошия, защо е? 3, 6, 9 равно на 2. Математика. Ти умножение ли, бе? Сигурен ли си? Точка, де да знам, точката е умножение. Ще гадай. Да копиш. It wasn't me. She fell down there herself. It was her. Ко беше? 269. Чакай малко. Как те, бе? Ква беше с ръка, деца подава тук, бе? Не знам, видях я, ама... Добре, 3, 6 и 9 равно на 2. 3 по 6, 18 делено на 9 е равно. Как делено е? За да стане 2. Не, чакай, 3 по 6 не е 18, 3 по 6 е 20. Не, точно те, 3 по 6. 3 по 6, 18 делено на 9 е 2, ама... Чакай да пробваме с 3, 6, 9, 2. Множение и деление. 3. То навсякъде е умножение. Добре, ако и 190 по 689 по 798 и ако го разделим на 888, получаваме прекалено много цифри. Добре, ако и ти си деление, не може да си деление. А ти да си умножение и поставят много. Как те? Чакай. Юруш малко. 190 по 689. Дими какво да много тако стават. 190 по 689 са 130 910. Ама... Кои са 6 цифри? На нас не трябват по-малко.
Чакай сега. Ако той го делим на 798 по 888 и пак стават 6 цифри. На нас не трябва 4. Чакай, сега ще ти кажа. 1 по 9 делено на 0 е 0. Отивай и пиши 0. Как? Какво? Отивай и пиши 0. Що? Тей, аз го разбрах. Какво трябва да се прави? 6 по 8 делено на 9. 6 по 8 6 по 8 е 48. Делено на 9 става 5,30. Такова. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Не. Така. Не. Така. Не. Тей. Не. Тей. Седем. Не. Как паднах пак, бе? Не. Хайде, дай ми да натисна 9. Не. Върнем на 0. Според лето има е свързано с някаква китайска песен, знаеш ли? Каква китайска песен, ама? Пиши Какво да пиша? 2-4. Какво? Как 2, бе? 4. Как стигна до тази логика? Тук що го прочетах, ти не е ли свързано с песента? С коя песен? Имам първото, не знам песента, явно започва при тях, имам първото число, оставям се останалите, там какво беше? 2, 4? 3-6, 3? мисля, че 3-6 беше. Не можах да го видя, забравях го. 6, да. Айда, крокодиля! Добре, 3. Какъв крокодила? Преди ти! 4, 3, 6 и... 4, Той стане 3, ако 6, как? отида. Ще видя как те изяде. Отидах, бе. Дали изяде? Не. Here I am again where I used to play with my sister. Ще имам чувство, че се върнахме обратно. Бягам! Няма да ма стигнеш. Не виждам. Дали бе? Братле, защо трябва да вземам той да се го блъска за тук? Върнахме се в началото, като не изяде този крокодил. Да. Какво трябва да правим тогава? Да го чакаме? Нямам си не малко представа. Къде е стоята? Вляво. Абе, поснима, бе! И сега Чай какво? сега. Чай се огледаме! Снима! Аха, его! Не гледаме. Къде е? В дупката. В травата. Светлина. Его, заобиколихме го. Ага. Какво правите, момиче? Моля, са, не питай. Айде ба! Дай му Дай пуса. за клещек са. Майка му, баща му. Не ме искат повече. There is no one here for me. Не мога. Пак ли играете? А? Пак ли играете? Да. Какво е това, бе? Кое бе? Стигнах до отзаде зад крокодила. То хубаво, ама
Ела разбери тук какво пише. Чакай. Дай, ще вляза първа сега. Закуси. Да разделиш цялата романтика са. Какво? Да, Вика, баща, какво естествено. беше? Не тук е, там горе на страната. Добре, той там в горе. гърдите. Той е направо, ляво, ляво, дясно, дясно и дясно. Аз се обърках вече. Ляво, ляво, дясно, дясно. Не беше ли ляво, дясно, дясно? Не бе! Мамка Не беше му! ли- Ляво, ляво, дясно, дясно. Не беше ли направо, ляво, дясно, дясно, Да бе, дясно? да, той е направо, Имаш, ти каза едно ляво, не каза две. две ляво са. Ама натам няма път. Ако ще стане, ако му влява в устата? В гъза. Join game. Connecting to server. Върнах се в началото пак. Трябва да сме... Абе, ние тук код имаме да пишем, Да, Чакай, аз за чакай, това дай мисля. Чакай, тук имаше някакви цифри. Чай сега ще се върна да. на този крокодил. Стой. Не, те сме ги писали. Ли? Да. Добре, Стоп. продължаваме напред. Аз те го чета като стопто й. А в тамбето някой чувал ли го? Не. С. Той мяза на 7-0 нещо. С какво може да е С? С може да е... 3? Да не е. 3 на обратно е. Какво може да е С? А, На кого мяза С-то? 5, 6, не, 7. На 8 не мяза и на 9 не мяза. Не знам С какво ще. кой си ти? Абе, я чакай, бе. Ти си му ли си? Тук някъде... То спред мене който е. Добре, той малко ми мяза на петица. Чакай, Уе. аз съм тук е в тунела към опашката на крокодила. Сега ще видя за някакви числа тук е около крокодила. Евентуално. Ако нещо виждам. Ама нищо не виждам. Баста. Как е, бе? Аз ти казах. Чудиш се това какво е? Това е едното, долу имаш седмица май. Това не е ли C7? 0. Хубаво, C7 ми другите. 4 числа ти трябва. Не, чакай. 5703 пробвал ли си? Нищо не сме пробвали. Я пробвай 5703. Да, Пробвайте да видим. Може да е 5. Цето може да е 5, да. 5. Пробвай 5703. Чакай, пробвам. Чай стигнем до 7. 5. Айде ми да си копчето. 6. 7. 7, 0, 03. 3. Неп. Пробвай някакви такива комбинации. Ако той горното трябва ли да се включва и то? Той е някакъв лабиринт. Мамата. Хаштаг и лабиринт. Я пробвай 5. Тей. А... 5, 7 е ясно. Чакай, задръж. Записвай ти ги това. Записвай ти, които си пробвал, както си ги пробвал по-добре. Толкова имаш 5, 7, 7 и 0 са ясни. Първото и последното число пак не са ясни. Не, чакай, пробвай 5, 6. Какво 6? Откъде видя 6, бе? Пробвай бе. Ще разбереш. После ще ти кажа. Чуй трата. 5, 6. Ще направи 8, ако сложиш и там. 5, 6. Не. Чакай.